Чуйте го как диша. Не му е запушен носа, окей? Това е green flag в момента. На всички ни е запушен носа в момента. На него не му е запушен носа, окей? Окей. Но ми приличате ми на един персонаж, който не съм го запомнила с добре, особено с този нож, който държите, така че бай. И сега се молете, защото тая врата не може да се заключва поради някаква незнайна причина, да не дойде да ми каже чук, кой е. Затвори го. Не тръгна! Не идва! О, не! Наквам се. Сърцето ми ще изскочи! Васи Би, кметицата, отвори своя бизнес в нашото село, а именно село Долно Гранево. Новият ни бизнес е свързан не с какво да е, а с дюнери. Но както знаете, в нашето село имаме обладана гора, имаме бизнес с брейн роти, имаме много неща и всичко най-накрая се проваля. Страх ме, но трябва да вие да сте с мен и да ми помагате. И да видим, тук ще се обърка ли нещо, защото работя night shift, както виждате. Днеска е 3 часа през нощта, братле. И влизам, що съм толкова бавна, ако мога да попитам баба ти, да попитам аз. Започваме смяната. Така, може ли да пуснем грила? Чакай, ще скипнем туториала, защото вече аз много съм напред и не ми трябва туториал. Аз си знам вече. Така, пускаме месото, отваряме, да се знае, да сервираме и да идват първите изроди. И това, което правим сега е да вземем месо. Виж го месо. Брат, кажете ми, че това не са най-яките дюнери в село Долно Гранево. Няма как това да не са най-яките дюнери. Басейн, много си мила да ми кажеш на колко години си. Не ли казах ви вече на 800 години съм? Ето го първия ни клиент. Баба Грани като млада. Смаш, гайс. Искаш едно дюнерче. Как ще плащаш? В лева или в евро? Да й дадем? Мисля, че трябва да й дадем. Яка е, брат. Като е баба Грани като му. Чай да я погледна все пак. Може да вземе да танцува на Night Vision. Тая не танцува на Night Vision. Нема брат близнак тука. Мисля, че всичко е много добре с нея. Държи се нормално. Не ни прави скандали, не ни прави проблеми. Този път, чакайте сега, пак ще прочета инструкциите за всеки случай. Само да сервирам на баба Грани, да ти е сладко, баба Грани. Най-добрите дюнери са тук. Не искам да се лъжиш да ходиш при колегата от среща. Само аз стоя тук в 11 часа. Никой друг няма да стои така в 11 часа. Вика, много яко става. Вика, благодаря ти, най-добрите дюнери са тук. Чакайте да намалям пак. Тая мисля, че беше нормална, нали? Нямаме повръщане на сега. Някой се абонира, трябва да секундата да погледнем кой е Evil Queen. Благодаря, че се абонира. Ето я и тази госпожа. Добре, госпожо, изглеждате легит. Мисля, че на външен вид изглежда окей, няма никакви проблеми, поне за сега. Вика, за мене, моите деца вече са яли. Ще ви приемам на всички, гайс. Защо никога не ми отговаряш на коментарите, отговаряш на другите, отговори ми как си. Моника, моля ви, без да се сърдите, опитвам се да чета на абсолютно всички коментарите. Така че не се сърдите, просто понякога не мога да смогна. Сега виждате, трябва и да съм внимателна в играта. Чакай да погледам все пак и на другото. На другия двор може да има брат. Не, тая мисля, че е файн. Правим дюнера. Тая би трябвало да е файн. Трябва да я правим дюнера. Кога Clash Royale? Емо, отдавна не съм цъкала Clash Royale, ако трябва да съм напълно честна, опа. Ако трябва да съм напълно честна, отдавна не съм. Христо, благодаря ти за розичките, братле. Мега якия. Добре, тая дано да е нормална, гайс. Защото ако е ненормална, аз съм много разочарована, защото изглежда нормална. И това значи детектора ми е много зле. Бързо оздравяване. Благодаря ви, гайс. Наистина, не знам дали гласа ми е чак толкова зле. Опитвам се да не съм останала без гласа, ама праскайте лайк бутона и това е. Праскайте лайк бутона. Праскайте го! Аз вече съм драгон с парената ми. Браво, Емо. Това е. Трябва да се прави прогрес. Ще дойдете ли? Идва някакъв. Пресича по пешеходната. Това изглежда нормално. Това изглежда green flag, I think. И така. Господине. О, магър. Не, аз ще излезна. Защото на този ръцете му изглеждат. Вижте. Погледнете ги. Иначе изглежда добре. В смисъл изглежда нормално. Не, че баш добре да изглежда добре. Не ми е толкова красив. Добре, има черни ногти има. Това green flag или red flag е? Аз мисля, че е red flag. Чай да го погледна на камерата. Добре, така изглежда добре. На Night Vision... Добре, гай, сега какво да правим? Да му тръщна ли вратата, защото има черни ногти и не си имал ръцете? Виж го на камерата, изглежда легит. Готви му, брат. Той без това ще си плати в евро.
Аз мисля, че е добре. Не дей, затваряй. Щом викате, щом има черни ногти, щом не си е мил ръцете, що да му давам дюнер, брат. После ще вземе да повръща от това, че не си е мил ръцете и ще ми каже, брат, как може такова нещо? Тия тук продават развалени дюнери и ми стана лошо и повърнах. Кръв е. Остави го, що ме кръв. Що ме кръв? Бай-бай, мръсното кучетела и това е положението. Що ме кръв? Не. При вас и би такива не. При вас и би идват всички си измити ръчички. Иначе не става положение. Иначе положението е лошо. Ще си поседна малко на стола, брат. Като дойдеш ми дзън, ни кажи хелоу. Все пак е 11:30 през нощта. Аз искам да си поспа малко, брат. Все едно е пребил някой, нали? Все едно е пребил някой и е дошъл и вика, чакай да си хапна малко дюнерче. Ужас? Не. Ръцете нямат значение, вика Моника. Еде да знам, кажете ми, вие сте някакви прота, аз не съм. Христо, благодаря ти за гифчето. Но той е куца. Той е пиян на кученце. И какво викаш се? Той има женски глас. Вика, мага, погледнете го и знаете ли какво ми вика? Вика, как така аз тренирам, не съм ял нищо. И ми говори с женски глас. Братле. Вижте му гърба! Това не е от тениската, нали? Той по врата е тръгнал. Ти си толкова гнусен, излизай. Мага, чай да видя как ще се изнесе. Той и без това си ходи ненормално. Той е скинвокър. Ако не знаете какво е скинвокър. Скинвокър са същества, които се правят на хора. Обаче нещо им куца от това да са хора. В случая той сега пак почна да върви нормално, обаче по гърба и по врата имаше някакво изродско израстък, някакъв обрив имаше. Излез да го видиш, абсурд. Хало, вика Годзилата, здравей, брат ми, как си? Не е добре, вика Ани. Абсурд, то не е добре. Има версия да му сервира или да не му, сега ще ти изпише. Един преди ми вика, ще ми изядеш ли сопола за 1000 евро. Imagine. Вика, ще ми направиш ли, аз сега нямам ти добре ли си изчезвай? Вика, нямам пари, може ли да ми услужиш с един дюнер, ще пукана от глад. Викам, абсурд. Изчезвай да не съм те видяла. Изчезвай веднага да те няма. Изчезна ли? Кажете ми, той е според вас нормален ли? Той е изрод, не е само пиян, гарантирам ви. Много гладен, взех си Марио за ядене. И все още не мога да ти благодаря достатъчно за ония подарък. Гдзила, абсолютно никакви грижи нямаш. Мале, подскочих си на стола. Щях да се изкрещя, гарантирам ви. Защо не му даде, иначе беше нормален? Сяна, защото ми викаше, ми дадеш ли без пари? Нямам пари, вика, беден съм. То пък иска нещо бързо. Вие пришпорвате ли ме? Мога ли да попитам защо костюма ви е нарисуван и не изглежда като истински? Чакайте да ви погледна малко под инспекция да ви. Мале, пак ще си Излизай! Мале, това ми хакна камерата и не можах да излезна от камерата. 200 евро. Ти ми даде 200 евро, затварям ти. Благодаря за 200 евро. И сега ми вика, ще си платиш, не те е срам. Не те е срам, умрял съм от глад ми, като нямаш, като ще ми хакваш камерата и като ще ми крещиш в лицето. Да го погледна ли? Видяхте ли го? Не се стряскайте. Не се стряскайте, ви викам. Аз се стреснах. Защо? Още от сега са ме подпукали. Още 12 часа са ме подпукали. Таз пък иска и тя дюнер иска. Чай да я погледна. Изглежда нормална. Тая има близначка. Тая има близначка. Плати ли ми 200 евро? Не, ма я близначката отзад. Значи ти си изрод, значи излизай. Тая беше изрод. Мага, станах прекалено добра на тая игра, гарантирам ви. И сега ми вика, сериозно ли не те е срам? Не ме е срам, брат, защото на камерата пише, че имаш близначка. Изчезнаха. На камерата ми изписа, че имаш близначка, а ти нямаш, буквално няма. Видях и гърба. Тая беше изрод, нали? Нали, Evil Queen? Васи, кога ще си покажеш лицето? Габи, това беше един от най-често задаваните въпроси миналата година, 2025-та. И за нова година много си помислих как да процедирам. И ще ви кажа окончателно какво решение взех. Може би другата седмица. Ти си това с дупката в главата, нали? Ще излезна да го видя, вика и сода, вика, внимай да не ми съсипеш, вика дюнера, внимавай, чай да те погледна. Така. Има дупка в главата. Не, това му е косата, нали? Просто косата. Добре, няма да боди шеймваме хората в крайна сметка. Има странна коса.
Има странна коса. Добре, айде. Добре, айде, чакай да го погледна на камерата. Може пък да е странен на камерата. Изглежда нормален, гайс. И буквално няма абсолютно... Добре, трябва да му сготвим. Да му сготвя ли? Brookhaven, не геймър, не няма да цъкаме Brookhaven, братленце. Цъкаме най-страшната игра в Roblox. Просто той не е добре. Просто той не е. Защо ми плати 200 евро, брат? Как да не му дам сега, като ми плати братлето 200 евро? Мисля, че hair shamer, body shamer, hair shamer, абсолютно знам, че звучи грубо, обаче изглежда се едно има дупка в главата, брат. Нищо. Ще му дам содата и дюнера, пък да се надяваме, че... Ще му дам пепсито и дюнера, пък да се надяваме, че няма да ни хапне после. Ще му дам сервирай, вика Дари. Добре, Дари, щом си рекла, сервирам. Вика, файнали. Вика, так му щях да се пукна от глад. Ми изчезва и може да спреш да ми барбориш. Омага, идва някакъв пиян зад него веднага на секундата. Виж го. Вземи, падни, моля те, не ми стигай до това, до стейшъна. Моля те, падни. Не стигна. Иска голям дюнер. Ама ще ми платиш ли 500 евро? 150 евро. Чухте ли какво вика? Той да не ми тръгна. Гайс, чухте ли какво вика? Вика ми, че има нож. Мале, той ми влезна. Мале, вика, имам нож, вика. Мале, това беше по-страшно от изродите, дето танцуват пред камерата. Моля те, защо не ми да си затворя вратата? Къде си? Сега на затворена врата ли ще работя? Защо тая врата? Братле, добре. Допреди малко не ми... Мале, това беше най-страшният експириенс, който съм имала днеска. Това не беше нормално със сигурност. То ми изкара калите. Гайс, много близо сме до това да направим 100 лайка. Праскайте много жестоко лайк бутона. Вика, не съм яла от обяд, не съм яла. Сигурно ли, защото преди малко май те видях. Но ако си платиш 150 евро, няма да кажа никой, че просто имаш такива крейвингс да ядеш през нощта. Ще си плати ли? Да, плати си 150 евро. Добре, харесвам. Това нормално ли сега ми обяснете? Гледам те, че не си човек. Аз те виждам, че ти човек не си. Махай къш. Праснах и вратата пред лицето, брат. Не може да си такава, брат. Не можеш да... Вика, как може такова нещо? Аз съм умрела от глад, ти ще ми тряскаш вратата в лицето. Не. И Вълкин, добре, махнахме я. Гърле, това е ужас. Ужас. Аре къш. Аре. Искам нормални клиенти. Виж колко е часа. Чакайте, че той идва. Той ще пресече на пешеход. Чай сега да погледна отново. Всеки петък в 2 часа кола без шофьор идва. Това е инспекцията. Веднага излизай през задната врата. Никога не поглеждай към стейшъна по време на шуарма стант. Демек тук, нали, самата будка да не поглеждам в нея. Като стане 2 часа, директно излизам и гледам надолу и бягам. Така ще направим. Виж колко е часа, следим колко е часа. Господине, вие ме гледате, много лошо ме гледате. Ама ако си платите 150 евро, проблем от мене няма да видите. Плати си 150 евро. Чак само да видя дали ще видите от мене проблем. Ако на камерата аз видя нещо от вас, ще видите проблем от мене. Ама той... Гайс, казвам ви честно и откровено, мисля, че той е файн. Мисля, че той е добре. Може ли... Мисля, че той е добре, но предния, който беше и ми вика, нямам пари, но имам нож. И аз му викам, изчезвай. И той тръгна и ми влезна тука. И отвори ми вратата. И ми вика, спокойно, нямам нож, изчезвам си. Мале, това беше най-страшното нещо. Задрапак, Крис, здравей. Това беше най-страшното нещо. Дори не се базикам. Барамам, благодаря ти за розичката, братле. Вика, супер си го направила, мирише перфектно. Добре, айде, моля те, спри да ми барбори, защото е 12 часа. Той беше изорт, нали? Викаше ми, ядеш ли супол за 1000 евро? Естествено, че няма да ти ям супол за 1000 евро, макар че... 1000 евро. Не. Кажи наистина на колко години си. На 21 съм, братле. Ти си най-добрата. Моника, благодаря ти за милия коментар. Това май беше изрод. Дано да не е бил изрод. Дано тук сега не ми се получи някакво повръщано, брат. Изкарах си якъла, нали? Още не е 2. Не, 1,8 е. Още не е 2. Кога ще спираш да я...
Стрима сигурно ще е час и половина, 2 някъде. Помниш ли, аз съм Валерия от YouTube. Гърли, не. Не помня. Вика, аз работя в бензиностанцията наблизо. Добре, ама защо овършерваме в момента? Не сме ли тук за Не си ли тук за дюнера, защо ми овършерваш? Той ми овършерва, не искам да ми овършерват. Най-мразя на работа е така да ми овършерва. Сериозно ли като включа нощното виждане си дух? Ти се опита да ме измамиш и ми викаш, аз работя в бензиноста. Изчезвай. Ти си дух. Ти си дух. Когато пращате покани, проверявайте дали сте максали вашите приятели, казва Васи. Да знаете, гайс. Тя приема покани, но винаги проверявайте дали не сте 1000, защото някак да ви помогнем в случай да ви приемем поканата. Ради, благодаря ти за сърчицето. Това беше дух. Добре, че го хванах, брат. Аз съм Шерлок Холмс, братле. Не гледай към инспектора, добре. Ама що пише не гледай към шуарма стенда, а не към лицето на инспектора? Защото той почва направо беше ужасно. One for my buddy. Кой ти е приятеля? Кой ти е приятеля? Мога ли да питам? Добре, поне си плати. Чакайте. Добре, вика One for my buddy. Той ми овършерва. Просто кажи 2 дюнера. Аз като купувам на някой друг дюнер, просто викам 2 дюнера и точка по въпрос. Изглежда нормално. Гледам поглед на ръцете, добре. То не би трябвало да ни лъже, нали? Само към оградата гледай. Добре, окей. Благодаря ти за съвета. Правим го. Това път не би трябвало да го фейлнем. Мисля, че ще му направим на това 2 дюнера. Плати си еврото. Така че аз ще му направя. Все пак как се развива този бизнес, само да ти плащат хората и ти нищо да не им даваш замяна. Той ще вземе човека, ще си бъркне през прозореца и ще си го вземе дюнера. Нямам месо, брат, съжалявам, ще почакаш. Този е нормален. Сияна, дано не се разсърди, защото се бавя. Дано да не се разсърди само, братле. 1:20 минути. Добре, благодаря, че следите. Скоро ще стане 2 часа и ще стане лудница. Скоро ще стане лудницата, ама то ще му направим дюнера. Слушаш ли Stray Kids? Ако трябва да съм честна, не съм слушала последните песни Сияна, макар че много песни съм слушала със сигурност. Когато бях малко по-мъничка по време на COVID, главно слушах Stray Kids. Late Night Talking сме в момента, защото е почти 2 часа. Миналия път издържахме до 2 часа и объркахме инспектора. Ама той е много страшен, бе, братле. Какъв е този инспектор, брат? На колко си? На 21. Съм много ляй, братле. Много лъжа, много кап. Колко е часа, ето? Следете и вие. Остават 28 минути. Чакаме следващия Тя изглежда страшна. Това вече е Баба Грани. Името на играта го пише в заглавието на стрима, да, вижте го. Roblox играе. Скри се зад буклука. Вика, не ми се готви днеска, яде ми се дюнер и тя ми овършерва. Сняг ли вали? Да, сняг вали. Махай я, вика Сияна. Братле, тя няма очи, моля те. Чак да я погледна на камерата. Вижте, и дрехите са изкъсани. Има нещо Брат, знам, ти си Баба Грани. Изчезва, аз на Баба Грани не сервирам. Who's that creeping through my window? Буквално. И се ми вика, братле. Вика, не те срам, сега ще те сфрасна с една бухалка и ще те заключа в къщата ми, ще се чудиш как да избегаш, брат. Изчезвай, брат, не ми пука. Тая беше Баба Грани, как да й сервирам? Най-вероятно след тая ще дойде след 15, почти 15 минути. Аз пък какво? Добре, гайс, погледнете я. Тая 100% не е човек. Колко е часа? Остава 15. Ти не си човек, нали? Тая човек ли е? Пак повтарям, ръцете нямат значение и походката. Добре, ама погледнете я. Не може тая да е нормална. Тя цялата с кръв има нещо. Има много странно изглежда, брат. Благодаря, че ми прие поканата. Благодаря на Васи Кмет. Слашка или? Гайс, тая изглежда... Не мога да й сервирам ли? Има кръв, буквално има кръв по себе си. Абсурд тая да е човек. Затваря ми, брат. И да ми се сърдиш и да не ми се... Ако искаш, ела ми го подпали това. Не мога. Ако искаш, ела си наври главата в буклука ми, обаче не. 5 минути остават, гайс. Още един клиент. Вика, един дюнер, моля. Може да те погледна на най-движена. Изглежда нормален на най-движена. Той е нормален според мене. Говори с мъжки глас, не е като предния да говори с женски глас. Не, че нещо, нали, no hate, but
No hate, but... Това си беше аномалия, брат. Остават 5 минути. Наблюдавайте. Пак ми викаше, ми ядеш ли супово за 5000 евро, ми вика. И аз се казвам Василена, браво! А Дашка още една Васи. Аре да играем двамата, не цъкаме. 2 е! Той го няма още. 2 часа е. Минахме лайгола. Праскайте още един лайгол. Предлагайте да ви ги пинвам. Предлагайте в YouTube всички. Гледам тука. Лайгол 170. Правим следващ лайгол. Дайте някакъв по-близък лайгол. По-близък до 100 лайгол. Не се чува нищо от играта. Чакайте, че това ми... Wait, чакайте, че не трябва... Добре, ще го усиля малко. Що викате, че не се чува? Ей, така би трябва да се чува. Свърши ли? Страх ме е да се обърна. И аз се казвам Василена Тръствика Курцилата. Ти май ме излъга. Тук 100% я минахме инспекцията. Тайм-аут заложена, вика Васия. Той се казва Василена, стоп. Стоп шейминг хим. О, госпожо, минали сме инспекцията. Let's go! Тая иска шуарма и сода. Тая иска дюнер и сода. Чак да ви погледна, госпожо, на най-движена. Вие нямате кръв за сега. Малко си груба. Малко, щом ще ми платиш 200 евро, съм навита. Тая бабичка изглежда добре. Само въпросът ми е, що не спиш, бе, бабичко? Що си тук в 2 часа през нощта ядеш дюнер? Не те е срам. Не те е срам. Тук какви хора ми идват? Някой пусна музиката и я гръмна. Чакай. Тая пусна музиката. Тази песен е венга. Не. Това е копирайт страйк. Стига да не е копирайт страйк. Ще го оправим спокойно. Някак та... изчезвай. Добре. Ти го пусна, не го пуснах аз. Гайс. Не го пуснах аз си правих дюнера, тая ми пусна радиото. Вика, не съм яла от обяд, моля те, направи ми едно дюнерче. Госпожо, нямам проблем да ви дам дюнерче, ма чакайте да ви погледна. Тя си плати в лева или в евро, не знам, не видях и аз, ма си плати. Плати си. Този е горе. Как го видя? Доколкото си мисля и доколкото съм сигурна, тая би трябвало да бъде файн. Айде, приех всички покани. Васи, благодаря ти много, цунка. Из Васи, как си? Нищо не казваш. Вика, мирише много добре. Васи направи спидран да приемаш покани. Пиша домашни, гледам стрима, Дея, благодаря ти за това, че ми гледаш стрима, но моля те, много съвестно искам да си пишеш домашните. Бивам до сега, цъках покемон, много яко. И аз бивам, гайс, с изключение на това, че от 10 дни не мога да оздравея. Почти 10 дни, на Коледа, на Нова година, на 31 ме захлупи грипа. Сега виж го и той го е захлупил грипа, така като гледам. Вижте какво говори, той не знае какво говори. Той ми вика бе. И сега какво да правя, като ми вика бе. Чай да го погледна на камерата, аз не знам какво да му сервирам. Обвисли иска да му сервирам дюнер. Ама ми вика бе. Затварям ти, брат. Не ме интересува, затварям. Не. Някой ми почука. Вие чухте ли почукването или някой ми прави пранкове? Чух някакво почукване и все едно някой ми чукна и така. Не дей, защото говори инджи китайски. Не знам какъв език говори, обаче да ми говори на български книжовен, брат. Може да ми говориш на македонски, но не и на инджики. Добре, тая котка тук до спирката срещу шуармата. Изглежда много крипи. Тая не дойде ли вече 5 пъти? Ти не дойде ли вече около 8 пъти преди това? Толкова ли ти е вкусен дюнера? По-английски пишам. Искам много съвестно и така да пишеш, защото съм госпожа по-английски. Принципно. Чай да я погледна преди да тръгна да я правя дюнера. Тая ако почне да танцува, тая може би изрода дето. Ето! Мацката е окей и не е окей. Виж камерите. Сияна, добре, че ми каза, гърли. Тая е пълен изрод, как така ще ми танцува, брат. Как така ще ми танцува като тая на румънската бабичка. Вижте я на нощното виждане танцува. Онова е пораснало. Не, той ми повърна. Two fish are in a tank. One turns to the other and says any idea how to drive this thing. А тая изчезна, но продължава да ми танцува.
а не изчезна. Крис е тук с най-яките смешки. О, мага, какво се случи? Колко е часа? Вече почти 3. Кога ни свършва смяната? Трябва до 6 часа май да играем. И ми сега ми прави мухабет и ми овършерва. Мразя да ми овършерват, особено когато работя като Junior G. Dance Queen тя е. I am the dancing queen, young and sweet, only stand. Чакай първо да те видя на камерата, защото иначе аз не се доверявам. Тая ми плати в лев или в евро, чай да видя. Платила ми 300 евро за един дюнер. Сега как да не го направя дюнера, като ми плати 300 евро за един дюнер. Извинявай, аз съм с 40 градуса температура, само да си сипя норофен и се връщам. Мале, ужасно, много съжалявам да чуя това, гайс. Тя изглежда нормална бътава. Лекувайте се, не бъдете като мене, не подценявайте грипа. Аз нищо не пих, освен че бях дигнала температура, пих малко норофен. Но този грип, казвам ви, цялото семейство го хванахме и ни разката фамилията. Ох, няма месо, ще почакаш, госпожо. Май е окей, вика Сияна, и аз мисля, че е окей. Пак това изрод, е повърнал, виж го. Чай да видя само сега като се... Сега ако се обърне, има изрод от другата страна на главата. Не, добре. Тая е добре. Хванахме добра. Иска сода. Тази игра наподобява на Фредито. Наистина фъра. Ма е много яка, мега яка е тази игра. Освен това нещо, дето ни е повърнало. Тук поне не е пораснало. За сега не е пораснало, т.е. не сме давали на грешни хора за сега. Чай да си седна на стола, брат. Ох, тая е много страшна. Походката и... Добре, кажете ми, не искам да джъджвам. Не искам да джъджвам. Тая колко е висока бътава. Аз съм и на нивото на гърдите, брат. Тая е много висока. Играя в нафи, гледам. Омага, колко вайб. Тая ми плати в лева. И има близначка зад нея. Която близначка, obviously няма на живо, но на камерата се вижда. Пусни си индийски сериал. При камерите, да. Тя докато уча. Ама те идват постоянно. Брат, затварям ти. Сърди се, не сърди се. Това е положението. Не мога да сервирам на тебе и на близначката ти дух, която не мога да я видя през прозореца. Само на камерата. При мен няма сняг, гайс. При вас не знам дали има сняг. В Пловдив няма сняг. 150 евро за дюнер. То той дюнер трябва да лекува рак. Не знам какво лекува, брат, ама такива са цените в село Долно Гранево. Цените са инфлацията, еврото, всичко. Брат, това е положението. Здравей, Виктория. Ръцете са много къси. Фъра и бяха май къси. Ма тя беше висока. Аз бях болен и доста дълго, даже още не оздравях на 100%. Аз съм от, нали ви казвам, на Нова година на 31-и вдигнах температура. Къш на секундата, изрод гнусен. Изрод гнусен, виж го. Това изрод, че преди ми лазеше по дюнера, по месото ми лазеше. Ако от това не повръщат клиентите, аз не знам от какво друго ще повръщат. Вчера имаше баси вятър, аз ходих до лавката по тениска под кожите мазнини и топли. Но в Банско преди една-две седмици, не, седмица и нещо, айде. Беше по време на колената. Беше страшен вятър. Хо, мери ивник ми... Дядо Коледа, ти ли си? Чувате ли му гласа? Иска сода и дюнер. Омага, дядо Коледа. Омага. Ти знаеш ли как валеше сняг вчера само и само за да не натрупа? То няма да натрупа, то не е толкова студено, че да натрупа. Сега да му сервираме на дядо Коледа. Ама, гайс, не знам дали виждате какво се случва в торбата му, той е хванал нещо. Не знам какво държи в торбата, ама нещото в торбата е живо. Мога ли с най-движно да видя какво има в торбата? Не. На вас изглежда ли ви нормалният дядо Коледа това? Погледнете го. Защото на мене не ми изглежда... Затварям. На мене това може да е дедо Коледа. Служиме в списъка с лошите деца, но аз на тебе няма да ти сервирам. Виж, нов сервис for Santa, хай. Той има някакъв глас. Това не е гласа на дедо Коледа. Нищо му няма, има му. Ето, казах ти. Ако му бях сервирала на дедо ти Коледа, ако искаш не ми дай подарък, ама аз на тебе изрода няма да сервирам. Нямам търпение за фейс ревю. Гай, за сега ще ви кажа едно нещо. Взех решение относно фейс ревюа. Взех решение относно това нещо. Може да си задам един въпрос? Защо си чупиш врата? Плати първо евро. Плати първо в евро. Да. Плащайте. Ще платите ли?
Тези не са добре. Тази не са добре. Тази не са добре. Виши врата. Брат, не, как да не ти затворя? Сърди се, не сърди се. Ако искаш, ела ми чукай пред... Ако искаш ми, ела ми влез под леглото, но на тебе не мога да ти сервирам. Хакнаха ми... But he is still inside, вика. Вика ми, може да ми затвориш вратата, но знам, че си вътре и ние никога няма да напуснем. Не, тя ме филмираха. Какво получи за Коледа? Много яки неща получих за Коледа, гайс. За къдрене и за изправяне на коса получих един таблет, за който съм изключително благодарна, защото от него чета чата, аз нямам втори екран. И получих много яки неща за Коледа. Но най-важното нещо за Коледа е спокойствието и това да прекарате време с най-близките си хора. Слей. Те ме нафилмираха. Аз звучи диво. Гайс, просто girl slay. Кое? За кое ми викате, че е след? Чакай. Да не е чата ми да е назад. Бътава. А не е чата ми назад. Това кое... Ще кажеш ли какво искаш? Давай сода. Не трябваше да му поглеждам лицето. Ма той имаше лице. То какво пише Faceless Man will... Faceless... Какво пишеше? If a faceless man comes to order, serve him, but never look at his face. Вие ми викате да му дам сода на господин Изрод. Take. Put it under the counter. Put it under the counter. Веднага го слагам under the counter. Веднага на секундата. Дадах му пепси, той ми даде мокра бележка и я сложих под шкафата и че всичко е файн. LIGO 1000. LIGO 1000 малко трудно, ма някой ден ще го правим. О, госпожо, изглеждате и вие amazing, обаче чай да ме видя на камерата, госпожо. Та изглежда найс. Има май някакви рани. Мисля, че някакви рани. Чай да излезам да я видя така по-отблизо. Не се стрескайте, госпожо, тук малко имаме проблеми, затова се налага да излизам да ви виждам отблизо. Как ще обясните тая кръв? Не, тая ще й пръсна вратата. Увеличи малко звука и сега. Госпожо! Не. Аз чувам, by the way, звука доста силно, но ще го увелича още по-силно, така за да можете вие да го чувате. Вика, толкова си мечтаях да ям. Ма съжалявам, госпожо, трябваше да й сервираш. Ма, братле, тя имаше кръв. Емо. Здравей, it's me, Iris. Искам да видя приятелките в училище, но не мога, защото съм с 40 градуса температура. Много съжалявам да го чуя. Най-важното е първо да оздравееш и след това ще се видите с приятелките. Гайс, почти ще ни свърши. Ох, чакай. Почти ще ни свърши вече смяната и ще го превратим. Може ли е наша аларма? Може ли е наша аларма, господин Годзила? Чакайте, господин Годзила. Чакайте да видим на господина дали да му дадем наша аларма. Той изглежда найс. Чакай да видим. Той изрод как ми бе... Оставих вратата за 2 секунди отворена и той изрод се шмугна вътре, аз съм убедена. Да му сервирам ли? Трябваше да сервираше. Брат ми, тя имаше кръв по себе си, де да знам. Ами аз искам, вика Годзила. Годзила, ако ми дойдеш и изглеждаш по този начин, братле, и си без кръв, може да ти сервирам като този господин, който няма кръв по ръцете и по врата. Добре, братле, аз не искам да боди шеймвам или нещо, но как, при положение, че беше пълно с изроди, ти идваш и имаш кръв по врата, obviously нещо те е хапало. Аз от дета знам, че не си скинвокър. Това би трябвало да е найс. Имаше и нормален глас да уточня, защото дядо Коледа имаше женски глас. Това също трябва да се уточни. Аз мисля, че трябва да се уточни. On this cold December evening, the player did not yet know how the shift would end. Защо? Не знам как ще приключи. Snow slowly settled on the asphalt. The security cameras clicked softly, recording an empty yard and a quiet street. When the customer arrived, he looked completely normal. So normal. It was almost unsettling. Какво искаш, господин? Той има женски глас, брат. Тък му говоря. Не му вярвай. Ма той ме филмира много жестоко. Минах в нав браво, бе боже. Then, at the camera screen. Чакай да го... Ама аз за какво го слушам това? Ще взема да... Не.
Затваря му, той има женски глас. Не. Направил му не, Сияна, абсурд. Тепа направи една шаларма и кажи, давам го на Годзилата, предай на Годзилата. Simply closed. The customer Той ме remained филмира. outside. Той ме филмира много гадно. Ти говориш с детски глас. Вика, I was literally standing here and you knocked the window. Буквално говориш с детски глас. Чай да видя колко лайка сме. Направихме 130 лайка. А имам ги още 20 харесвания. Какво са 20 харесвания за вас? Began quietly, as all bad things do. The player Искам да watched the го взема. screens. Давайте съвети веднага. Тази кръв, която видя, се виждаше много от малките петънца, няма значение. This is the part where the player looks at the camera's screens. Той не трябва да го слушам, брат. Saw the flames reach the dumpster. Saw them grow brighter. The fire extinguisher Превъртя играта was един от nearby. ендингите, така ли? It always was. Ма как да взема? But the Взимам player го. did not go outside. He believed the walls would Взех го. protect him. That glass and metal would keep the fire away. Ма държа го и то не иска да се Player изгаси, reached for брат. the fire extinguisher. Имаше голям For проблем, a 40 градуса moment, температура, it seemed like всичките the с story аптеки might са затворили и не change, можеха да я сваля but никак. he did not Защо go толкова много от outside. вас He ми imagined казват the това customer нещо? waiting for him in the dark. He imagined what would Тебе няма да те happen слушам, брат. if he stepped foot beyond the door. Fear held him in place. Кога ще има фейс ревю, за сега не And the fire казвам. extinguisher remained unused. Как Remain Unused? Аз го държа Fire Extinguisher-а. The player stayed inside. Брат, запали ми And се. that night, the kiosk burned Трябва да го to the слушаш. ground. Той ми вика, играча не взе. Ending was inevitable. The night claimed its Виж го due. изрода. However, Не трябваше да го there will слушаш. be other winters. Не, а той ми вика, играча Merry стоеше Christmas спокойно, and a макар че Happy New видя Year. огъня. Не искаше да вземе пожарогасителя и той остана неизползван. А аз го взех буквално пожарогасителя и излязох навънка. Гайс, много съжалявам да чуя, че всички сте болнички. Чакай, continue the shift. Той прилича на създателя на Фейсбук. Не има още. Аз съм ходеща печка. Има бая ендинги, май. Месото почна да пърди. Чакай, ще излезна. Колко е часа? 4:39. Какво трябваше да правя, като почне да пърди месото? Ти си най-любимата ютубърка. Всеки ден ти гледам видеята. Благодаря ти супер много, Моника. Много мило. Сервирай му на тоя ли? На господин Марк Зукенберг ли? Не. Виж го кафе. Мъртле, чакай да го погледна. Май видях нещо над камерата. Надолу май видях нещо над камерата. А не, всичко е наред. Месото почна да пърди, ничо ще го включа, брат. Ще му сготвя. Той май е легит, господин Марк Зукерберг. Нищо му няма. Добре, ще му сготвя. Па ще му сготвя, какво да го бодише имам. Човека е измислил Фейсбук, некво, брат. Човека е измислил Фейсбук. И в момента баба ти стои и некво, брат, и такова, и клюкари във Фейсбука, благодарение на това. Господин, как да не му сервирам? Не мисля, че беше месото. Вика, мирише ми на лошо. Ето се некой пръдна в месото. Какво да хели? О, мага. Аз изчезвам. Трябваше да изключа месото, май. Чакай. Да се върна да изключа месото. Май, ти ако ме стреснеш. Ако ме стреснеш, чекай. Изчезна. Изключихме месото. Аз съм ходеща печка 40 градуса, ужас. Стига де, гайс. Пийте чай. Всичко е наред, овладяхме положението, братленца мои. Какво сега ми прими... Стига де, брат. 5 часа, в 6 часа ми свършва смяната, брат. Не дей така. Не дей ме стресира, братле. Заради този грип шанс в училище да сме болни. Има шанс в училище да сме болни. Гадничък е грипа. Гадничък е, не го подценявайте. А то не само вътре изгасна тока ми и навънка също. А не, вижте на хората... Може ли да питам защо в 5 часа всички сте си светнали лампите? Защо не спите?
Това също е сериозен въпрос, който искам да задам на всички вас. Ужас. Много те харесвам, с удоволствие ти гледам видеята. Дария, благодаря ти за милия коментар, значи изключително много за мен. Аз излизам. Бай-бай. Мене ми свърши. Не мога да излезна. Брат, кой сега? Чак ще си пина поне сода, брат. Дета знам. My Little Soda Pop е положението. Добре, дори не мога да... О, мага. Дори някой ме е залостил, не мога да излезам от тука. What the hell? Има Blizzard gift карти и PlayStation gift карти. Много тъпо. Пробвай се да затвориш прозореца. Според мен нещо ми се багя сега, защото нямаме и клиенти. Добре, сега цяла нощ ми идвахте през 2 секунди клиенти, сега изведнъж изчезнахте. Не знам какво да правиш, не знам. О, мага. Дядото, който не обслужихме, нали? Той ли е? Не мога да отворя. Нито да затворя. Освен, ще затворя, няма какво друго да правя, брат. Бъгнала ми се е камерата. Отпред се е бъгнала. Рън. Ма не ми дава да отворя тъпата врата. Ще я разбия. Оправи се! Не, още не се е оправил. Отварям да видя се какво се случва, брат. Още по-близо е. Не, той отваря и после пак отвори, ще се приближи и накрая ще се махне. Ох, добре. Ау, как ме гледа. Тук ще ме погледа. Ау, много, той ме следи където и да съм. О, къш. Аз съм нов абонат и те препоръчвам на мои приятели. Роу, благодаря ти, това е супер мило. Много се радвам. Надявам се да не се разочароваш от контента ми. Окей, вече не премигва. Колко е часа? Кога ще свърши тази смяна, братле? Тъпа смяна, братле? И някой да дойде да изчисти тази повърня. Пчела си, Звин, здравей! Как си? Аз съм нов абонат, Светомир, благодаря ти супер много и на теб. Надявам се, че няма да се разочароваш от това, че си се абонирал. Така че, гайс, всички в TikTok ще ви помоля също да се абонирате и благодаря на Ици Йорданова за розичката и за сърчицето. Бъди жива и здрава, кога ще играем грани. О, чакай, че имам някакъв клиент, братле. 200 евро, господине, в леве или в евро. Аз предпочитам в евро да ми дадете 200. Не, брат. Чакай, реконект. Не. Ти какво ми правиш, мухабет, да те питам тебе? Лайк, сабскрайб, вика Васи. Много съм съгласна. Чакай, той изглежда нормален, нали? Освен, че ми спря интернета и трябваше да се реконектна. Ще му сервираме на този изрод, нали? YouTube е правил някакви апдейти. Да, правил е. И не ми харесват. Изобщо не ми харесват. Защо винаги... няма да се поквам, но защо винаги, гайс? Защо винаги? You forgot something. Наистина ли фурготнах My Little Soda Pop? То мисля, че е наред, братле. Дано не съм сбъркала. Не, тая котка стоеше там преди и ме гледаше. Хората викат, че има лице на гърба. И вика, всеки, който погледне към това лице на гърба му, ще пукне. Госпожо, вие, by the way, може ли да ми обясните защо изглеждате малко възрастна, без да бодишейвам и с цялото ми уважение, естествено, ама имате детски глас. Буквално имате детски глас. Налага се такъв е живота, братленце, такъв е живота, какво да се прави. Аз си мисля, че е играл също Хари. Тая игра ли? Аз си мислех, че е по-новичка, не знам. Искате ли клип на тази игра? Ще ги съсипя. Да я погледна ли на котката лицето? Да взема да пукна. Ти си много златка. Ти си много изродска котка. Ти си много голяма котка. Да й сервираме. Чак ще я погледна на камерите. Я виж камерата, сега ще видя. Не ми викайте, че ще ми изкочи сега някакво лице на камерата по лъса. Не ми викайте това нещо, моля ви се. Така, изглеждат найс, отзад нищо. Сервираме, какво да правим. Единственото със на тази госпожа е гласа й. Наистина, гласа й е женски. Не е като на някои, дето имат, нали, различни гласове, които изобщо не изглеждат на начина, по който... не отговарят на начина, по който изглеждат. Трябва да взема месо, госпожо. Маля, колко месо се яде тук в тая Джун Реджин? За колко месо? Много ме е страх, извинявам се, но не знам как да ти дам съвети, защото не съм прекалявал секоритите, но са ми се случвали такива неща. Няма проблем. Заедно ще се справим споко. Споко, гай, заедно ще се справим. Няма за какво да се страхуваме.
Не мисля, че котката ще изкочи по някое време, ама не съм сигурна. Еми да яде малко дюнерче тая котка. Ще хвърля малко месенце. Харесваш ли Горола Гарден? Цъкала съм я лятото, обаче... Да бе, тая скочи ма тъкмо като се обърнах. Ха-ха, сайк, не можеш да ме пранкваш. Цъкала съм Горола Гарден лятото, обаче вече ми омръзна. Не, месото! Изключи го. Не. Това месо ще стои изключено, няма да ми пърди да ми се движи. Докато... Чакай, то май трябваше като да го изключи и да изчезна, нали? Май да. Мисля, че цаката беше, ако месото почне да ти говори, да се мърда, изключи го и излез веднага. Това точно направих. Може ли да играя с тебе, моля те? Гайс, тая игра не е за мултиплеер, особено когато не можем да си комуникираме. Тая игра просто не става за мултиплеер, когато не можем да си комуникираме. Вече е наред. Някой ми чука! Кой ми чука, бе? Кой ми чука, да попитам? Кой изрод сега ще ми почука на вратата? Някой ми чука на вратата, ама няма никой. Положението е както вика Годзилата преди. Някой месото пръдна и Годзилата вика не беше месото пръдна. Кой чука? Баба ти. Аз си бях играла с едно гърли от класа ми, беше много яко. Да, ама като си говорите... То нещо напсуваме, изчезна ли? Какво стана сега? Аз не го чух. Так му си говорих с вас и не те е срам, ще ме псуваш ли ти, изродче? Много е яко, Васи, нали, ама трябва да си комуникирате, защото иначе не става. Ако не си комуникирате е малко трудно. Защо? Не, брат, писна ми вече. Писна ми, нема почивка, брат. Нема почивка, братле. То не пърди, то пушка или ръмджиде да го запръдна си като... Хептен си пръдна, брат. Хептен си пръдна. Можеш да играеш с няколко човека, знам зрели краста. Тук всяко трябва да направя. Добре, ще излезна, брат, деръзна вече. Стана ден, нали? Писна ми този живот. Писна ми този живот! Как затварям? Абсурд. Съжалявам вас, но кой по дяволите е поръдна? Не бях аз. Ушите ми изгаси всичко, тъй ли? Чакай, месото трябва да го изгаса. 6:13. Би трябвало да... Чакай да погледна камерата. Изглежда найс. Няма никой тука и тука. Чакайте сега, включваме и ще видим какво се случва. Би трябвало да е наред. Аз пръднах. Годзила, знаех си, че си ти, обаче не исках да те имберасвам. Какво трябваше да правим с фейслес? Трябваше да му сервираме, но да не го поглеждаме в лицето. Чакай. One. Той иска, вика един. Шауама, братле, иска. Иска one. Please. През 5 минути ли с тебе ще си казваме дума по дума? Плати. Добре, плати ги в евро. Така, плати ги. Добре, на това трябва да му сервираме, но никога, в никакви обстоятелства, да не го поглеждаме в лицето, защото той няма лице и ще вземе да ни погълне, братле. Добре, аз спазвам показанията. Откъде указанията? Оставете ме. Просто ме оставете. То няма нищо странно в пръскането все пак. Отделям ненужните газове. Много полезно. Айде направихме го лудия. Направихме го лудия без лицето. Ето това е, гайс. Направихме го, господин Безлицев. Колко обиколката... Годзила, това ти ли беше? Не те е срам. Това вече беше Годзилата, брат. Не го е срам. Не. Не беше ли ти? Не беше... Годзила! Аз нямам книжка. Да, бе, ти лъжеш. Той без това караше тук, като човек без книжка караше. Дойде, направи малко дрифче, пръдна и изчезна. Аз нямам книжка, абсурд. Ти си. Не те е срам, брат, да ти кажа. Аз съм непълнолетен. За шофьорска книжка не ти беше. Ето вече има нож, брат. Месото ли диша, by the way? Месото дори не е включено в батала. Ще го изключа все пак. Чуйте го как диша. Не му е запушен носа, окей? Това е green flag в момента. На всички ни е запушен носа в момента. На него не му е запушен носа, окей? Окей. Но ми приличате
приличате ми на един персонаж, който не съм го запомнила с добре, особено с този нож, който държите, така че бай. И сега се молете, защото тая врата не може да се заключва поради някаква незнайна причина, да не дойде да ми каже чук-чук, кой е. Затвори го. Не тръгна! Не идва! О, не! Наквам се. Не отваряй после. Сърцето ми ще изскочи! Някой ми каза да отида при месото и отидох при месото. Няма го! Мисля, че сме добре вече. Човек да не се изпърди на спокойствие. Не те е срам. Не те е срам пред колко човека се изложи. В TikTok са 143, в YouTube са 124. Не те е срам, Годзила. Make it fast. Чакай, нема да ме пришпорваш първо да ти кажа, господине, защото Васи Би нема да я пришпорваш, защото само като преценя, само тогава ще тя направя тая шуарма, брат. Обаче той изглежда легит бътъва. Плати си в евро. Мисля, че ще трябва да му направим. Братле, кога ще свърши тази тъпа смяна, братле? Правя я... какви неща преживях в тая смяна? Просто не ви е... Бедна ви е фантазията. Ама той трябваше да му затворя на господин Джаки Скормвач. Трябваше да му затворя. 143 лайка, браво, Васи. Гайс, можем, давайте да ги направим 150 до края на стрима. Свърши ли ми? Congratulations, your shift is over, you may go home. О, мага, превъртяхме я! О, мага! GG! Guys, GG. Most orders were fine. A few mistakes, nothing major. But the whispers didn't stop this time. When you look at your reflection in window, you see someone else wearing your uniform. Моля? В крайна сметка превъртяхме играта. Справихме се, свършили сме 2 от 5 ендинга, което значи, че на следващия стрим ще трябва да го направим още един път. Ушким сме минали цялата смяна от 11 вечерта до 7. Но заради малкото грешки, които сме направили, сега до цял живот ще ни преследват тия звуци и когато се поглеждаме в огледалото, ще виждаме някой, който носи нашата униформа.